support, който получихме. Да, всички графики, всичко, което видяхте преди срещите, което беше като рекламни варианти, много, много перфектно изпълнено от тяхната компания. Пристъпваме към среща номер 3. Това е последната среща от формата за млади таланти. Константин Ето, излиза, Стойков. Да, излиза в синия тъгъл Константин Стойков. Господин Добромир Иванов е тренер на младежа. Дрим Варна. Да, точно така, но сега ще разглеждаме срещата като трети лица и ще бъдем безпристрастни, да, ще бъдем безпристрастни към изявата на състезателите на ринга, както и до сега бяхме. Добра песен, хареса ми песента на състезателя, да. Страхотна руска песен. Константин Стойков, да, състезател с доста ръстови данни, както сами виждате. Рядко виждаме руска насоченост на младите, на младеща, особено в момента. Да, виждате в гълът му Ранге Иванов, който ще се състезава в една от главните срещи тази вечер за интерконтиненталната титла на ВКН. Спокойно изгледаше, като си има на предвид, че след малко време му предстои доста сериозна битка. Ето... Да, доста, доста да. Усмихнат беше във ъгъл. Ето и Брани Балинов, спортен клуб Йорк Варна. Също двама състезатели, които имат доста успехи на аматьорския ринг. Пак казвам, това са деца. Наистина, това са деца все още. Това са състезатели на по 15-16 години. Отново прекрасна песен. Отново нещо красиво слушаме. Виждате деца, с вкус за музика. Деца. С вкус за музика. Абсолютно. Е, така може да кажа, деца с вкус за музика. Вярно е това твърдение. Да видим какво ще покажат. Ето започва и първият рунд. Да, доста спокоен Рангел, определено. Да, определено, да. За предстоящия му. Ако не виждаш бинтовите на ръцете му, бандажите, можеш да кажеш, че няма да играе определено. Ето Станислав Бахчеванов в другия гъл, един от доста заслужилите треньори в България. Това е основа за наистина доста добра среща, която те ни очаква. Започва срещата, ето уважението, да, тръгват за състезателите. Лоуки, кое? Змяна на лоукици, право. Тръгва с тежка серия Брани Балинов. Да, страхотно, страхотно размяна и тук на лоу-кикове. Добро начало. Да, добро начало. Ето, както казвам, за тези желания да се ефектира публика. Браво, браво, много добра комбинация тук на Константин Стойков. Да, добре. Доста добри няколко комбинации направи. Но желанието да се върне на удара бекфист от младите състезатели знае, че е ефективен, но някой път изтърва тежък лоукик тук в сметката на Брани. Константин Стойков взе центъра на ринга, може би това е удобна позиция за него, така доста повече икономисваш движения, караш противникът се измаря, но Брани за сега добър десен на Константин Стойков тук. Брани се старае да го държи на страна с маващата, на удобна дистанция. Добре, добре, ето отново коляното. Да, връща се с тежки крушета Балинов, но Стойков е с събран гард. Вижте ръцете му къде седят, с цял добър блок тук. Браво, браво и на двамата състезатели, но отново напред от тази комбинация излезе Стойков. Ето хубаво майгери на Балинов да го върне назад. Малко си отново много се наведе състезателя тук, но няма никакъв проблем, когато не бъде засечен. Много добро майгери. И вижте, въпреки че беше ударен адекватно десен прав, който праща Стойков дори през гарда назад. Добре, добре. Виждате как Стойков загражда, държи центъра на ринга. Кара Брани да се движи, това нещо, ако не се промени. Браво, браво, страхотен удар, със страхотна кондиция. Браво. Брани тук направи нещо страхотно, със страхотна кондиция, но в момента изтърва удари. Браво, браво на Стойков. Не се впечатли много от широто, макар че наистина го обра. Добър финт тук, добър финт на дясното маваши, работи. Работи с много повече комбинации Стойков
И моята прогноза е, че ако Брани не влезе, ако Брани не влезе напред и не кара Стойков да увеличи своето движение, той ще акумулира много повече умора за напред в срещата. Виждате как търси... Това беше малко... Сериал. Да, но тук адреналина може... Извинява се, момчето, извинява се, Стойков. Излишно. И трябва, да, и трябва излишно, да се извини. Да, случват се такива неща, но трябва да бъдем коректни, трябва да се извиним. Ето, виждате, определено, че няма желание за това. Ето. Има уважение в спорта между двамата, както се вижда чисто спортно. Тези момчета наистина имат предна среща помежду се преди това. Тогава Стойков загуби, но уважението между тях, браво, много добро коляно на Стойков тук. Много добро коляно. Балинов трябва да събере ръцете си, защото рискува наистина да вземе тежък удар. Но ето, поредно убеждение, че срещите от формата на младите таланти са доста атрактивни. Страхотни са. Аз също за първи път наблюдавам това, бидейки на много участия като публика основно на такива гали вечери. Това включване на младите момчета показа наистина страхотна проява на дисциплина, уважение, енергия между състезателите към клубовете. Страхотни млади състезатели. Мисля, че следващите две години ще ни поднесат доста емоции, колега. Да, съгласен съм. Определено мога да кажа, че успешните състезатели, които са в момента в кикбокса вече на по-зряла възраст, имат достойни заместници в лицето на тези момчета. Виждате как страшно грамотно работят състезателите с комбинации. Ето, виждате доказателство за това и от двамата състезатели. Просто това е... Даже бих казал, че много от тях ще надградят своите предшественици. Да, тук тази неприятна ситуация, която се случи... Да, повторението в slow motion наблюдаваме това. Да, което... доста неприятно, но го има в играта. Това е играта. Ето, втория рунд започва. Поредни 3 минути. Ето, виждате разликата. Брани държи своя гард неприбран долу. Вижте гарда на Стойков. Това може би ще изиграе лоша шега на Брани за напред. Страшен десен на Стойков тук. И отново идва заради неприбрания гард на Балинов. Подхлъзна се Брани. Да, в аглите, в които са състезателите по време на почивката, се излива вода на ринга, която трудно абсорбира, колкото и да е добро покритието. Така че... Нормално е някой път да се случват тези неща. Ето Брани тръгва напред. Ето отново Стойков с прибрания си гард. Взима центъра на ринга. Браво, добро Майгери. В трупа на Балинов. Браво, ето виждате, работи с колена доста усилено. И тук. Добре. А доста труден момент започва да преживява Балинов. Но ето той адекватен и върна десния прав. Отново среща с голям интензитет, отново среща с много удари, които се пускат в рунда. Отново страхотно ниво на младите момчета, които се изявяват тази вечер в тези три срещи. Ето и силната комбинация на Балинов, обрана от Стойков в плътния си гард. Добра стратегия с плътния гард, между другото, отразява голяма част от ударите. Да, не пропуска удари, не го наранява и се чувства сигурен по този начин Стойков. Виждате, че постоянно накара Брани да се движи, загражда го. Ето тук хубав десен успя да хвърли. Търси правилния момент за игра, което е добра стратегия в случая. Виждате как лявата ръка на Брани виси и там той може да... Ето точно в този момент пак получава удар. Ударите минават просто през ръцете му, защото те не са на главата. Докато виждате в обратния вариант как гарда на Стойков е плътно прибран в тялото и той убира повечето удари. Да, от към защитна стратегия. О, страхотно коляно тук на засрещане. Браво на Стойков. Това е удар изпълнен. Ето тук още един десен прав. Това са удари изпълнени с страшен тайминг. И бих казал, че това момче наистина се е надградило от последните 1-2 години. Показва наистина зрялост, развитие и... Му пожелаваме добро бъдеще за напред. Брани промени статутното и почна да натиска, което е много правилно за него. Тръгна да върви напред. Дано в третия рунд да покаже още повече от възможности, които той има. Ние сме ги виждали и ги знаем. Ето отново десен прав на Стойков. Може би ако събере ръцете си Брани, ще промени среща и цяло. О, тук е много хубава комбинация, виждате на Стойков. Да,
Браво отново дясното коляно, отново страхотна работа на младия състезател тук. Ето виждате, пак обира ударите. Просто аз съм наистина впечатлен от Стойков в момента. Страхотна игра, както казах и колегата. Ето, добра тук засечка на Брани тук, избра правилния момент, засече го. И край на втория, доста атрактивен рунд, бих казал. Страхотен. Трета среща, поредено поддържаща напрежението. Както виждате и публиката, наблюдава с интерес това, което се случва. Със сигурност следващата ни изява във Варна ще бъде доста по-интензивна. Ако може, ако има понятие, доста по-интензивна. Трудно. Наистина може да очакваме нещо много повече като класа от това, защото момчетата, макар и на крехката сива, се представя страхотно. Надяваме се повечето от тези състезатели да направят същото и във Варна на 28 септември, когато е следващата изява на следващата гала, де-факто, на Savages Kickboxing, където отново ще предложим разнородността на формата. Ето виждате тук хубавия десен прав. Имам предвид за разнородността на формата да се върна. Отново млади таланти, отново гран-при турнир в категорията до 63,5 кг ще бъде гран-при турнира. Шампионски пояси, супер файтове. Това е Savages. Наблюдаваме следващата среща и ще продължим с анонса за 28 септември. Да. Добро, много добро начало и тежък лоукик на Брани. Явно се е събудил във ъгъла. Явно се е събудил или Бахчеванов. Стареслав Бахчеванов, доста опитният треньор, доста го е събудил. 100% наставленията са били, че трябва да вземе нещата в свои ръце. Стъния човек със страшно богат опит и вижда много добре играта. Ето виждате и Брани слуша, но продължава да държи ръцете си ниско долу и получава удари. Да, би то доста точни. Точно така. Ето виждате пак Стойков дига гарда си високо, така парира повечето удари. Чувате Бахчеванов казва дай, иска да натисне неговия състезател, за да може да вземе срещата по някакъв начин, защото за момента не вървят добре нещата за него. Наистина много нисък гард. Но това за състезател на тази възраст е доста, как да кажа, не че е очаквано, но нормално е тези момчета да допускат грешки в тази възраст, но това се вижда тук, ето отново много тежък десен. Но тези грешки се виждат тук, се обработват в залата и тия момчета могат да изграждат себе си на ринга и ето отново търси с коляно Стойков. И следващата среща Брани може да оправи това. Това не е невероятно голям проблем за един състезател. Всяка среща изгражда опита на всеки. Грешките градят самият състезател. Със сигурност това е един от големите им стажове на първият, може би една от първите им професионални изяви. Определено мога да кажа, че Брани повече се събуди в третия рунд. Не че е притеснил с нещо специално Стойков, той продължава да държи високия си гард, но работи напред. Ето търси тежкия удар, точно така. Остава една минута до края на срещата, хубав локик тук на Стойков. Браво, ето Брани почва да работи с комбинации. Десен прав локик направи. Ето отново локик. Стойков е в, може би, авариен режим. Отново хубав десен прав на Стойков. Не ми позволява да му кажа, че е в авариен режим. Точно така, Стойков играе доста добре в защита. Виждаме и разлика в височината. Да, осезаема. Която се усеща. Трудно е за състезатели, когато играят срещу по-високи противници. Добре, много добре тук в момента. Хубав десен в главата. Брани трябва да дигне ръцете си определено. Въпреки това духа не липсва. И духа е на макс. На максимум, точно така, нападението и агресивната игра продължава. Духа на макс отново, Стойко върви напред, вкарва хубави десни прави, тесен права в трупа, видяхме преди малко, да, хубаво коляно, свалена ръка, отново страшна комбинация, десен прав, дясно маваши, може би Брани Балинов изпадна в тежка, но не, момчето е свежо. Прекрасно. След такава тежка комбинация, да, много добре, издържало се добра кондиция, но определено срещата от тук отива в Константин Стойков, ще бъде записана в неговия актив. Ето, забелязвате, въпреки след 3 рунда, което е, както казахме, нещо ново, 3 рунда по 3 рунда. Да, ето ферплея между двамата, ето ферплея между клубовите забелязваме, поздравленията от различните агли.
Да, това трябва да бъде. Мога да кажа, че Брани, ако беше вдигнал гарда си, срещата можеше да протече по много по-различен начин за него, но това е негова грешка, която съм сигурен, че Бахчеванов ще обърне внимание и за напред ще бъде коригирана, защото качествата в негова състезател са неоспорими, нищо, че губи тази среща. Но да отдадем заслуженото и на победителя в този матч, Константин Стойков, с страхотен матч, много професионален дух, добра игра, комбинации, наистина супер атрактивен състезател. Ще го чакаме за напред да видим какво ще показва. Ето излиза за официалното лице за награждаване Десислав Желев. Точно така награждава двамата състезатели и той с усмивка на лицето, виждам, че е доволен от това, което е видял. Ето виждате как хора, официални лица са доволни от това, което виждат. Да видим какво ще каже Стойков. Ето виждате, е добър претендент. Уважението, за което говорим. Страхотно, разбира се, публиката е много важна. Тя определя огромна част от заряда на играча. Ако тя липсва, разбира се, е съвсем празлично за всеки. Да, и виждате, че това, което предлага веригата Savages Kickboxing, заслужава да се види, така че заповядайте на 28 септември във Варна. Определено ще видите и по-добри срещи от тези, ще се постараем определено.